Раков. Главен арбитър на днешната среща ще бъде Мартин Величков, който в този момент дава първи съдийски сигнал на среща. От дясно по атаката на Крумовград. Пас към Сораков. Той все още търси своя първи гол, след като пристигна от прекрасни действия на Мартин Сораков. Сложи той топката на главата на Китан Василев. Доста нисичък е Димитър Калчев. Нямаше шанс за него да предотврати тази опасност, само късмета попречи. Първо Бонев към Молзес. Все по-добре успяват да комбинират помежду си. Джунетя шанс с чиста позиция. Малко не му достигна. Само че с всяка следваща крачка топката избягаше все по-добре на жълтите от Крумовград. Василев с добро центриране, удар с глава, страхотна намеса на Станислав Антонов, Мартин Сораков. И доста червени лампи, които светкат в защитата на Спартак Плевен. Прекрасно бе центрирането на Китан Василев. Добър бе и удара с глава. Но ефективни и доста пространство и шанс за Васил Шопов да организира акция. Пас към Стефан Христов. Ще се получи ли тук опасност за Спартак Плевен? Стефан Христов влиза в наказателното поле. Пробва удар. Той е блокиран, обаче сезателното поле на гостите. Центриране на Шопов, което не е лошо, има Върбанов. Сваля топката, възможност за удар с глава. Виктор Иванов. Поле топката е изчистена. Уго Ази с пас към Китан Василев. Отново Уго Ази с добро центриране в наказателното поле. Димитър чисти, все пак топката остава владеене на домакините. Пространство пред Карамфилов. Ще се възползва ли от него опит за двойно подаване? Шанс за изстрел след това на Виктор Иванов. За Крумовград Клаубер Сантана, пък бе гол майстор за Спартак в онзи двубой. Калоян Стефанов с опит за изпълнение, отново неточно. Загубия обаче десетката на Спартак, няколко поредни грешки. Тук обаче Васил Шопов е изпуснат, ще успее ли да комбинира със свой съотборник? Отлично решение на Васил Шопов, много малко не достигна обаче на Боримир Карамфилов да засече това успоредно подаване на Васил Шопов. Видя своя съотборник Шопов в тази ситуация. Трябва да кажем, че бе блокиран. Спорен, все пак успяват играчите на гостите да се справят. Свободно пространство пред Китан Василев. Какво ще избере тук Китан Василев? Пазва в наказателното поле. Джунетия шар с топката. Удар на Илиев, блокиране обаче от Иво Варбанов и Лачезар Ковачев, двамата. Уго Ази с шанс за центриране. Ето го и него, добра възможност. Удара с глава на Джунейт Яшар. Илиев към Китан Василев. Ще успее да центрира. Китан Василев прави го. Топката е отклонена и резултатът е открит. Страхотна смяна за наставника на гостите Неманя Миланович. Цветелин Радев се появи на терена, за да може с това докосване на топката да остави Станислав Антонов без възможност за реакция. 1-0 за Крумовия двубой. Влизайки от пейката, го прави и във втория. Отново на повторението. Доброто движение на Радев, доброто центриране на Китан Василев. Струва ми се, че се получи и леко неразбирателство в защитата на домакините. Очакваше тази топка Станислав Антонов да бъде блокирана вероятно от Лачезар Ковачев. Не се получи така. Е нещо, което отличава двата тима. Сега добър шанс за Спартак. Боримир Карамфилов с хубаво изпълнение с левия кът на Крумовград. Все пак добра акция. Преодоля своя пряк пазач в случая Карамфилов. Васил Шопов. Добър пас на Васил Шопов. Възможно за Алекс Георгиев да центрира. Ето го и центрира. Удар с глава. Резултатът е изравнен. Боримир Карамфилов с това страхотно изпълнение в 89-та. Може би с първото си отиграване играч с номер 17 достави това прекрасно центриране към Боримир Карамфилов, който пък от своя страна се пребори със своя пазач и прати топката неспасяемо във вратата на Макенджиев. Цветелин Радев отново се премести в предни позиции. За трети път той сме